Момент само. Това не е такова, бе. Дай на ръчно да ядете на малко гледната. И те работим. Панчо, драматичен успех с Дуспи на ЦСКА 19-48. Това е първи коментар за този матч. Цяло радваме се, че успяхме да победим от един от най-добрите отбори. Въпреки това, че така един стойност на матча, да отбора на отбора на ЦСКА, която беше с Мануари, това е на жалкото, но мисля, че това се получи един добър бой. Мисля, че физически там не бяхме напълно възстановени, но да кажа по-голяма част от начините на цепила процеса, не успяхме така и се макар си тихо да изпечаваме начин, че сте това процеса. Ти не прави цели 6 промени в състава, спрямо мач с Мирел Кърник, на какво отдаваш това нещо? Защо го направи? Значи още преди малко казах, че с хората, които разполагам 20 на другите, всички са много важни за този отбор. Когато се налага всеки и всеки ден ще влизи, мисля, че така ще се раздава за този отбор. Идеята беше да го служим, както и беше така, тогава за всички отбор няма какво да бъдем. Пуснах свежи хори и за развитието на този бог и с такива мачове мисля, че се спеймаше и ще връзка само така ви го измисли мачове и се решава по тази мач. Този мач е вече в историята, обаче слава след 3 дни няма има нов отговор мач. Господин Петър Коляр, какво очаква с тази среща, ще се мачи да вдигнеш на крака, ако не си след вече поредицата си на това страда. Надявам се това нещо да може да си да възстановим на отчетата. Сега притеснявам се, че имаме потенциал, но не е голяма и нямаше дължина в състава, с 16-17 кули. Да.